духовните средища на Софийската Света гора. Кръстопът на вдъхновените. Сердика е моят Рим. Тези думи са произнесени не от кого да е, а от император Константин Велики. Днес, векове по-късно, София е духовното сърце на България. Здравейте! Това е първият епизод от серията, която ще ни въведе в таинствата на Софийската Мала Света гора и забележителностите духовните и културните в региона на град София, Своге и Ихтиман. Наш гост е Робърт Леви, антрополог, кореняк софиянец, както той самия се определя. И естествено първият ми въпрос ще бъде като автор на 2 филма за София. Какво предлага града като условие за развиване по принцип на исторически туризъм? Какви забележителности исторически има в този град, които биха могли да привлекат вниманието на туристите? Император Константин Велики е имал навика да казва: Сердика е моят Рим. И тя дори, град Сердика, е била един от вариантите да бъде столица на източната Римска империя. Много малко може да се види от Константиновия квартал. Това е вътрешният двор на президентството и Шератон, с днешната ротонда Свети Георги. София е разполагала с множество средновековни сгради, които са съборени почти много скоро след освобождението при кметуването на Димитър Петков, който е искал да я превърне в модерен европейски град, в съвременна столица. И изчезват средновековни църкви, изчезват стари синагоги, какво ли не. Но нека да обърнем внимание колко са в момента старинните църкви на София. На първо място Света Петка Стара, която е от 1241 година, ако не се лъжа. Не съм много сигурен в датата, тя е написана на свода. Това е една от най-старите църкви. Била е самостоятелна, в момента е вградена в Софийската Света Митрополия. На улица Калоян. Да, на улица Калоян. Тази църква е по-стара, отколкото е Света София, отколкото е ротондата? Не. Тя се намира там, където е бил некрополът на римския град Сердика. Юстиниан Велики вдига този внушителен за времето си храм. Бил е действително много голям и много внушителен. Самият факт, че тази църква обаче е запазена, е много важен. И в крайна сметка дава името на града. Божията мъдрост. Едва ли има хора, които да не са убедени в историческото минало на София, в богатото архитектурно наследство, което имаме и за което стана дума до сега. Но все пак ние сме в 21 век. Какво предлагаме на гостите на София и на жителите на София като съвременна култура? Нека да кажем, в София работят няколко световно известни симфонични оркестъра. Това са едни симфонични оркестри, които правят чест на всяка европейска столица, биха могли да направят. Нека да кажем една малка шега. София е сред онези градове, които малко самоласкателно, но не без известно основание казват, че имат своя Бродуей. Улица Раковска с нейното струпване на театри, и включително и операта се намира на улица Раковска, на едно място, което първо създава изключителен избор. Другото нещо, което е много важно. София има огромно количество фестивали на съвременното изкуство.
Ако се върнем за малко на музиката, ние имаме Софийски музикални седмици. Много ми се иска да спомена един ултрамодерен фестивал, който носи странното име Не фестивал. В никакъв случай не бива да пропускаме кинофестивалите на София. Като почнем от София Филмфест и минем през So Independent, един изключителен фестивал, на който може да се види най-доброто от независимото кино в столица. Като добавим към всичко това и галериите. Затова просто дори не мога и да помисля, защото... Прекрасни образци на изобразителното изкуство в тези галерии, които... И не само. Би трябвало да привличат с хора да ги изключителни художници, които излагат в тези галерии. Ако отворим интернет, ще видим, че и най-малката част на галерия практически във всеки един момент има някаква самостоятелна изложба и представя нещо ново. И разбира се, без да пренебрегваме и литературните събития в столицата. Лично за мен най-интересен е безспорно фестивала София Поетики, който е международен фестивал. Аз съм убеден, че има много неща, които бихме могли да засегнем в тази област, но все пак изкуството е нещо субективно, поне като възприятие, така че това е твоето лично мнение. Да, и като казвам за личните ми пристрастия, Софийския джазов фестивал и фестивалът София диша, в който една улица се затваря и се предоставят на художници, музиканти, танцори, какво ли не. И като прибавяме към това и цялата палитра от увеселителни места за всеки вкус и всяка възраст, София наистина започва да прилича на един европейски и привлекателен град. Нека да кажем така. София, ако може, още на летището да предоставя информация на своите гости, къде, какво се случва, тя ще се превърне в една от любимите европейски дестинации. Убеден съм в това. Благодаря. И аз благодаря. Продължаваме нашата обиколка по историческите обекти в София с помощта на архитект Валентина Върбанова, главен експерт в Института за история на София. Разкажете ни нещо за археологическите открития, новите, които са направени в София, за старите забележителности, познати на повечето софиянци. Това може да бъде един много дълъг разказ, защото, както на повечето от нас е известно, София е един 8-9 хилядолетен град. Във връзка с това не пречи да се каже, че София е изключително устойчива през всичките векове в своето градостройствено развитие, защото там, където са се пресичали римските Кардо и Декоманос, и сега се пресичат главните улици на София. И София има много исторически паркове и градини. Те са такива територии със статут на паметници на културата. Мога да изборя някои от тях. Сега най-така представителните са Борисовата градина или бившия парк на свободата. Парка на Военна академия, също исторически парк. И вече по-малки градини, като пред Кристал, сега така е прието да се нарича, тя е пред Военния клуб. Градската градина, естествено, пред Народния театър, която е много променена с времето. Градината зад двореца или сега Националната художествена галерия. Възраждане е вече много така обезличено, но се води историческа градина при площад Възраждане. Градината на Централна минерална баня. Т.е. за да бъде историческа градинка или парк, трябва да са налице няколко фактора, да има, първо да е застроена някъде максимум до
40-те години на 20 век и да съдържа, да има залесявания с исторически видове растителни. Общо взето са някъде към 30. След разходката из парковете на София да се върнем към сградния фонд, към историческото наследство в този фонд. Примерно по Цар Освободител, един маршрут, който да тръгне от бившия дворец, сега Национална художествена галерия с посещение в галерията. По Цар Освободител има няколко, едни от първите сгради след Освобожденски, като военния клуб, да кажем. Той е построен от първи архитект, т.е. проектиран от първи архитект на столицата, архитекта Колър. Освен военния клуб, който предоставя и пространство за концерти, един такъв маршрут може да бъде съчетан и с културни мероприятия. Руската църква също може да се включи. Няколко посолства, това са като дворци на тогавашното време. Сградата на БАН с едно посещение поне в фоайето би могло. След това идват там институциите на властта, Народното събрание. Може надълго и на широко да се разказва за историята на Народното събрание. Може, разбира се, и да се отвори за посещение. Да продължим тогава с сградите, които имат духовно значение за България, които са духовни центрове. Били в областта на религията, били в областта на културата и изкуството. Науката. Може би на първо место трябва да споменем храм-паметника Александър Невски, който има костница. Нова сграда. Това е нова сграда, да. Това според мен трябва да спомене и Народната библиотека като такова духовно средище. Тя също е паметник на културата. Открита е малко преди войната и завършвана след войната. Университета. Народният театър, разбира се. Софийска градска художествена галерия. И още една сграда, в която се надяваме скоро вие да се преместите като музей. Минерална баня, да, тя е една от най-красивите сгради на София, така наречения, няколко названия има за нейния стил. За щастие вече реставрирана в продължение на 18 години, така че гражданите и гости на София вече имат достъпа в тези реставрирани пространства. Сграда, която също винаги е събуждала любопитство в мен, една от джамиите, за които говорихте и които Димитър Петков не е разрушил. Кога се датира исторически сегашната Свети Седмочисленици? Да, тя се нарича така, защото преди освобождението е била ползвана за затвор. И след освобождението. И след освобождението, но след това благодарение... Да, и след освобождението, да. Тя се простроява доста по-късно, 20 век от... Тук името на Иван Василев трябва да се спомене, като е един от големите имена архитектурата на 20 век. Първообраза кога е построен? Самата джамия? Казват, че някои приписват на Синан, Мамар Синан. Друг тип е Боюк джамия, която сега е археологическия музей. Тя е с много куполи. Да, и е много подходяща за такъв музей. След като направихме една малка разходка на вероизповеданията, пропуснахме и синагогата. Трябва да споменем на всяка цена синагогата. Прекрасна сграда на Грюнангер. Въобще, когато човек застане пред стъпалата на банята, пред него се открива една гледка фантастична, която включва джамията, халите, синагогата. Ако обърне глава на юг или наляво, вижда Света неделя, т.е. това е така наречен нещо феноменално, нали? Няма го навсякъде в балканските страни. Триъгълника на толерантността. Малко место площ са представени всички религии, католическата църква влиза в този триъгълник. Също така мавзолея на Батенберг е филиал, той е отворен всеки ден, гробницата на Александър Батенберг е към музея за история на София, както и подземните пространства на Света София са филиал на музея за история на София. Надявам се, че сме събудили вашето любопитство към духовните средища в Софийската Света гора. До скоро! Проектът се финансира от Оперативна програма „Регионално развитие“ и от Държавния бюджет на Република България.